Здравейте, мили хора! Как сте днес? Всичко наред ли е при вас? Днеска се включвам с един призив. Много бързичко днеска. Моля ви, бъдете добри. Ако някой има нужда от вас и ви помоли, помогнете му. Ако някой няма нужда от вас, просто му се усмихнете. Правете добро, но винаги поискано. Никога не се натрапайте, защото не е приятно ние, когато не искаме помощ и някой просто да ни я даде, ние няма да я оценим. Много благодаря, бъдете живи и здрави. Усмихнете се. Светът е хубав. И ние може да още по-добре да го подобрим. Светът наистина е хубав. Само че ние в бързината си, в аван заплата, как да вържем двата края сме забравили. И винаги си мислим, че някой, когато иска да ни се усмихне или иска да ни направи добро, ние си мислим, че той иска нещо от нас, иска нещо да ни нарани. Не е така. Така че правете добро. Ако ви помолят, никой не правете добро, ако не ви помолят, непоискано добро. Довиждане за сега. Чао за сега. Бъдете усмихнати, позитивни, останете позитивни. Чао, чао!